Здравейте, аз съм Рейпар, тук с мен от Сири. Е, от разлика, ма обаче той там плака. Здравейте! Уху! Уху! Чай, сложим. Хайде, бе! Е, кога ще лесна? Чакай, ще го мръдна, защото... За малко. Нямам да рейси. Количка с TNT. Количка с TNT. Знам, ма няма да... Ти е лук, обикаля влака ми. Страх ми е. За компоти. Чакай, че нещо плагна. Много яко се ръвна. Пълнята за вълна. А, пие лок, чупи тук градинката ли. Вика още не смайсто. Як, чупи тук. Пусто! Вики, дръпни се. Виж кой яко го направил. Тато, знае една тайна. Тато, не знае една тайна. Аллах Акбар. Тато, ще признае една тайна. Обучам повече. Татка. Който иска... И как мога се махна от вакуума? Уж кажи! Някъв пълбен! Пълбен! Не пълбен! Кой, къде си? Ехо! Кога пускай? О, кой пома? Кой пома чая? Ето, е бата. Аз ще копам надолу. О, мина. Така. Кова е то с овца? Ем, плаксал, кога ще? Митко, я влез тук, я влез тук. Аз дяка, плаксал овцата по вашето. А не, виж тук да ми. Сам ме да ви. Чакай да падна. Падай! Да.
Da, къде си? О, не! Кола, къде си? Аз излязах по повърхността. Тия ли, бака? Тато, мимо си! Ах, пие лобко право! Дай бак, къде си? Дай бак! Викторе! Викторе, мама! Е, сега идва каза, ой! Къде той е на я? Дага малко, бомба! Просетта, как погледат? О, сетка! Гляжи, просетта! Тя, аз си дам по тя! Е, пата, я мах не си даза по тя! Опа! Абе, пата, искам да даза по тя! Чакай, турма, ооо! Иса! Защо на земелчо, погоди! Ники, малко с прасетата! Окей, праща! Ане, ла! Няма! Ти ли, бе? Аз пък съм 18 и ябвам те. Ники, още снимаш ли? Ага, ага. Ага, ага. Е, Вики, я оставя. Ага, ага, ага. О, ти си ма боса прави в нас, а така, Вики, кинка ще бъде. Ами, дай. Ага. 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 Чакай. Мирко, кажи фарминг, где ты драйв. Фарминг, вот он там. Чао. Чао. Я вода молчерите. Мирко. Чао. Мирко. Чао. Чао.